А как ликът на бившия премьер на Великобритания Борис Джонсън се появи на бутилки бира, произвеждани от украинска пивоварна, ще научим от Мария Кръстанова в The Cube. Здравейте! С нотки на стафиди и аромат на кармел, това е неповторимият вкус на Борис Джонсън и това не е шега. Украинска пивоварна, базирана в Лавов, продава тъмна бира, посветена на бившия премиер на Великобритания. Причината – доброто впечатление, което той е създал у украинските граждани. Припомням, че по време на неговото управление Великобритания предоставяше сериозна финансова, военна и хуманитарна помощ на украинските граждани, пострадали от военните сражения. Освен това, Джонсън многократно е посещавал воюващата държава, като дори след края на мандата си остана доста верен съюзник на украинския президент Зеленски. Колкото до самата бира, тя е забелязана за пръв път от журналист на британското издание Телеграф. По негова информация, бутилка от бирата се продава на цена от 66 украински гривни, което конвертирано в българска валута е около 3 лева. Освен това, както виждаме, на етикета е изобразен Джонсън, носещ вратовръзка в цветовете на украинското знаме. Точно до него пък виждаме любимият литературен образ на мнозина Хари Потър. Според уебсайта на въпросната пивоварна, тази бира, озаглавена Джонсън, цитирам, върви чудесно с десерт. За финал важно е да кажем, че бившият премиер на Великобритания не е първият международен лидер, който можем да намерим изобразен на етикет на бира. Сред другите световни лидери са бившият президент на Съединените щати Барак Обама, както и настоящият президент на Русия Владимир Путин.